Дами и господа, шоуто на Слави! Тази вечер специален гост на шоуто на Слави ще бъде Дон Корлеоне, най-черният водач на мафията. Welcome to the Don Corleone! Merry Christmas, Don Corleone! Hola amigo, ¿cómo estás? Mi está bien, Дон Корлеоне. Как се чувствате в България на празниците? Чакай малко да седна. Седнете, добре дошъл. Да ви налееме нещо. Заповядайте. Gracias. За нищо. Are you talking to me? To be. You don't want, huh? Какво стана с вашия клан? Разкажете ни. Тази година как е бизнеса? Значи операторчето вчера поглеждам тефтера и викам Кой тефтер? на клана на мафията. Толджо дега. Да видим счетоводството как върви. И звъним на брачеда. Кой е брачет? Дон Пердона. Той е много гантиен браче. Като пине 2-3 коли опика целият креват на тъщата опика. Мани го. Значи погледнах тефтера. Бизнесът процъфтял, значи като тепеме мангалите и кранеме железото там за вторичните. Какви пари има нема си изкарват оттама? Значи има нема по 50 стотинки на час. Това е много голямо богатство. Дон Корлеоне, виждам, че имате забавно чувство за хумор. Как е любовта? Процъфтява ли любовта? Имате ли си нещо? Любовници, женички? Моето момче, кои женички? Аз съм банка църковна мишка. Тук виж, анцуки костюм. Грасас. Голен сте, в шик сте с модата. Откъде си купихте костюмчето? Да, с по-сериозно. Къде го купих, ли? От кофата за буклук. Намери го там в едно пликче, пишеше. Не бари, ще ти дереше мръцет. И аз викам, къв е то, къде го написал това, бе? Ще му вкарам пурата в задника, не стига, че криза. Голен сте. Кажете, къде мислите да сте по нова година тук в България? Къде да отседнете? Значи в нова година ще съм моят браче Дон Пердон. Само се надявам да не опикае кревата. Какво обичате да хапвате, да пивате по празниците? Виждам, че сте в тон с модата. Какво обичам да ям ли? Значи постни плъхове с троп сарма. Защото съм беден като дедо поп на село. След това салата, резан турчин на скара и една чаша вино. Тук там ако нещо се намери така, спирт от одеколон. Много криза е. Да кажа, не се слоня. Шишо, Славчо. Значи той е мой брачет. Той кушер горки. Виждам, че сте нещо, кризата ви и вас ударила. Фая ви е ударила. Направо ви е слекла до равнището на кошар. Как мислите пак да се изправите срещу другите кланове? Операторе, как ли? И сега ще ти кажа. Ще викнем бат Бойко, ще му кажем, бате, вземи тук дури една-две дупчки, па да вземе да заседне някоя кола на другите кланове, така по-лесно, че ги оберем. А после, така за майтап ще му изпеем. Happy birthday to you, хвани ме за ую, за да пусне бело млеко. Така, моето момче. Виждам, че добре... После хилища, ама. И тебе като налегне кризата ще ходиш като баба Вуна без чорапия. Ало. Виждам, че така имате... Кое? Нещо на мен? Не, няма проблеми, Дон Корлеоне. Виждам така, че добре сте научили българските псалми. Знаете ли нещо така да... Кой с мен?
Ако смея? Никой. Искам да попитам едно въпросче. Казвай. Ама то... Чакай малко. Бат Бойко, ти не си ме пич. Бате, дай тук малко това москвич без ева. Тук беренка църковна мишка са с каруцата ли да се прибирам. Тук бай мангал ще взема да кажат. Ще ми се подигра. Чакай, че съм при това голгави. Искам да ви попитам... Некой, смея съм. Фрусия съм. Какво случи, да? Така искам да попитам... Фрусия съм. Да, извинявам се. Знаете ли... вие ме прекъсвате, Остян, много Корлеоне, стегнете се. Вие сте супер гангстер. Умеквате нещо. То в тази беднотия. Чакай да ти покажа, че колената ми омекнаха. И аз омекнах като баба. Какво да правя? Некой смея ли? После с тебе ще се разправим, операторче. Чакай, че кръстах и аз така. Искам да попитам... Извинявам се, да. Познавате ли Джони Цигания от махалата, който ви е пресрещнал унази вечер в късните малки средни часове на светлата нощ и ви е попитал: Джони, дай пиет! Бате, дай пиет! Ако смея ли са? Чай малко, че тук кладенец. Кризавата, гледай, пикня пият. Не, вино. Ако смея ли са? Оператор, че така е. Няма да се смееш. Така. Сори, значи, това въпросният Джони вика: бате, майте, дай 5 лева, че ти гледам. Аз му викам: кой ще ме гледаш, бе? Сега че ти кам, кой ще гледаш? Славчо. Значи, виж ме с този шал. Държах се нощи този циганина ми вика: видях Дон Крони, му казах, че ще го гледам. Какво да му гледам? Обвехнал дъртака, я виж аз, гледай, красота, бъджа, козунак. И му казвам на ония: то циганин, играе, свири, паземи ми засвири малко. Славчо. Виждам, че Дон Корлеоне добре имитирате доста образи. Сишо, Деса, не знам си... се смееш, Но кажете... Фрусия съм. Какво? Добри приятели сте, мисля, с баба Вуна. Че Славчо, оная ли, она взех да челасим като трактора на село на баба ми. Деба, здрава, бе, стомана, Волф! И какво да ти кажа? Какво да ви кажа, и аз се познавам. Ние сме много добри приятелки, значи, какво да ти кажа, тя много голема фъсна, ма то куко вече. Така, Слави. Фрусис, неко смея, не се чакай малко пина.